ще мина през вас. Не знае къде сте, не знае защо, но нека моите хора да ви кажат едно: нека пада чуя, че говорите за тях. Пловдив, не ни е страх. Нека той глас да ти досажда по стадиона. Нека си предупреден кой е шампиона. Нека си наясно кой е най-добрия. Нека си наясно, че след малко ще разбия. Нека си говорим за една игра, в която най-добрите тъпчат пловдивска трева. Давай ми сила, давай ми глас. Не знае къде сте, ще мина през вас. Не знае къде сте, не знае защо, но нека моите хора да ви кажат едно: не мога да спирам, не искам дори. Нека ти докажа колко сме добри. Нека обещая кой ще спечели, този с който никой не може да се мери. Пловдив, искаш ли от нашото? То е най-доброто и не ме е беззаващо. Хората ми са облечени в жълто-черно. Не ме питай защо така е модерно. Нека всеки, който това